Карам колело от много малко дете и първата ми история, като разбира се момче, което е много глупаво, на около 5-6 години, е да се покажа пред баща ми и майка ми колко велик карач на колело съм. И им казах: мамо, тати, вижте как карам без ръце. И следващия ми спомен е в леглото с надута глава. Разбира се, това дава ти после много мъдрост в живота. Най-смешният ми спомен с колело е, когато с един приятел ходихме в една гора, като 10-11 годишни, и бях взел една отварячка за консерви, която баща ми беше купил от Либия. Все пак социализма не се славеше с най-красивите предмети на света и това беше нещо като бижуто на нашата фамилия. И отваряхме с този приятел русенско варено, правихме си огън, обядвахме, говорихме си за мацки, бъра-бъра 100 чадъра, и в този момент си тръгнахме към вкъщи и аз го забравих това нещо. И после това ми се натякваше до скоро с този невероятен подарък либийски, който аз загубих. А иначе колелото най-често съм го използвал като пише текстове за албумите ни. Помня си, че имах цяла седмица такъв трип с колело. Когато записахме албума Моно, трябваше да напише 5-6 текста много бързо. И отидох при майка ми за една седмица. По цял ден карах колело и слушах на слушалки парчетата, които нямаха текст. И така си написах текстовете. Така че хора, карайте колело, защото ще бъдете в страхотна форма и ще имате постоянна усмивка на лицата си. Освен това, не пускам дебели хора на концерти на Остава. Пускам, шегувам се. Съм дебел. Аз съм Свилен от Остава. Последвай ме, докато слушаш рок-н-рол.